България-Турция, световна квалификация на ново начало за българския отбор с главно Д, като Димитров, Александър Димитров, пепел ми на езика. Какво очакваме от този матч? Не го чакаме с огромен оптимизъм, предполагам и всички вие, но сме се сперили на нещо по-различно като прогноза, а именно над 2 гола в матча общо. В последните 7 мача на турския национален отбор и в последните 6 на българския, като за двата тима имаше по 2 контроли в това число, неизменно се стигаше до изход от минимум 3 гола. Турците имат 8 поредни гостувания в квалификационни мачове за големи шампионати, в които също винаги е имало над 2 гола. Относно съперничеството между двата отбора, последният официален матч е през 70-те години, така че няма да си вадим генерални изводи. Само ще напомним 2015 година, последния матч, контрола Турция-България 4-0. Тогава младият днес капитан на Турция Чалханоглу, Хафан Интер, който е на 31 и вече има 99 мача за националния отбор на страната си. Тогава той вкарва 2 от головете за победата с 4-0. Турция и Грузия, за съжаление, това са отборите, които се борят за второто място, а пък грузинците гостуват на Испания. Очакваме в матча Испания-Грузия домакините да вкарат поне по един гол във всяко от полувремената, така че ето тук още една прогноза. За още безплатни, но и с абонамент прогнози може да посетите нашия сайт, а от нас доходна и безаварийна, колеги.